Здравейте, приятели! Имам нужда от вашата помощ. Трябва да ми помогнете да избера кой метър да направя. И това са пастурови метри за новия сезон. Два дизайна са. Единият е малко по-жълт, другият е по-кавеникъв. Цвят балканка. Напишете в коментарите отдолу кой цвят по-ви харесва. Кой метър по-ви харесва. Ще ги пусна в продажба. Цената ще е символична 7 кинта. За пастърветките. Тъкмо няма да се мърлят пастървите. И ще има с какво да ги мерите, а не да лъжете, че сте фанали 70, а тя всъщност да е 40, както много често се случва. Това е версия 1. Ако повече ви харесва жълтия, напишете отдолу, че версия 1. Ето. И втората версия, разбира се. Така, напишете версия 1, версия 2 и се абонирайте и ще имате шанс да спечелите един календар безплатно. Доставката е поемам аз. Общо взето това, щях да забравя. Има и трети вариант, това за дали с малко по-къси сантиметри, за лайт пастървенца. 75 см е дълъг метъра, има и вариант в който е 65. Не знам какви са вашите предпочитания, дали 65 или 75. Тук тая иконка, виждате ли? Тая иконка, който снима пастърва, дива пастърва става въпрос, който снима дива пастърва, която мине тази иконка, ще получи една примамка от моите в кутиите. Трябва да я снима на този метър и получава една пастървова примамка от мен. Минали 55-цата. Чао, успех и до скоро! Напомням, моля, споделете в коментар или се абонирайте кой от двата метра ви харесва. Вариант 1 или вариант 2.